Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. На пръв поглед е много странно, когато чуете, че Титаник все още е изпращал сигнали, когато вече е потънал. Може би някои от вас ще си кажат, че това няма как да стане. Как въобще може потънал кораб да праща сигнали? Но най-интересното в тази ситуация е, че има досиета, има архиви, доказващи, че са получавани сигнали от Титаника. В този видеоклип ще научите много интересни факти за Титаника, както и ще научите сигналите, които Титаник е изпращал към радиооператорите. Видеоклипът съм сигурен, че много ще ви хареса, приятели. Ако накрая на видеоклипа наистина сметнете, че видеоклипът ви е бил образователен, ценен и информативен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Може би Титаник е най-известният кораб в историята, който придоби огромна популярност поради трагичната катастрофа при първото пътуване и последващото отражение на това събитие. Корабът е потънал преди 110 години, но неговата история все още не е приключила. Този кораб продължава да учудва хората по цял свят, дори и след потъването му. Наскоро е станало известно, че от Титаник все още продължават да изпращат сигнал за помощ. Какъв сигнал е това и как изобщо е възможно това? Ще разберете в това видео. На 5 април 1972 година радиооператор на американския боен кораб Теодор Рузвелт е получил сигнал SOS през смущение в слушалките. Сигналът е бил морзовата азбука, с призив да се притекат на помощ на потъващият кораб. Радиооператорът Лойд Детмар е помислил, че полудява, понеже това е просто невъзможно, но за всеки случай е решил да попита бреговата охрана, мислейки, че някой наистина може да е в беда. Отговорът от брега е бил учудващо спокоен и е звучал точно така: не отговаряйте на SOS сигнала, следете предишния курс. Включително капитана му е обяснил, че няма как отдавна потъналия Титаник да изпраща зов за помощ. Капитанът се е пошегувал с Детмар, че най-вероятно това е било сън или просто някой се е пошегувал с него. Въпреки това, Детмар на 100% е отстоявал на думите си, твърдейки, че наистина е получил сигнал и е нямало как някой да се шегува с него. Именно заради това той е започнал своето разследване. Първо го е започнал от чисто любопитство, а след това се облякал в работата си и е навлязал твърде надълбоко. Дори са искали да го изпратят в психиатрична болница заради това. Но това, което той е намерил, е наистина удивително. Той е намерил във военните архиви доклади на колегите си, че и те както него са получавали странни радиосъобщения и сигнали. От намерените документи Детмар е успял да изкара 4 години. 1924 година, 30 година, 36 година и 42 година. Съставил е таблица и е стигнал до извода, че всички радиосигнали са се случвали веднъж на 6 години, като има в предвид, че той е получил сигнал през 1972 година и през 1978 година той вече специално е чакал повторението на този сигнал. Детмар дори е твърдял, че е получил сигнали през тази година. По-напред в историята има неуспех. Сигнала през 1984 и 90-та година не е получен, а радиооператорът е бил изпратен за лечение в град Балтимор, САЩ. Но настъпва 96-та година и тогава канадският вестник Сан улавя същия сигнал с кораба си Квебек. Има няколко версии. Някои независими учени смятат, че фантом на радиосигнал се е образувал в полето на пространството и времето и именно той е бил улавян от време на време. Други учени дори са твърдели, че сигналът на помпата е удрял времето и в двете посоки, т.е. е трябвало да бъде уловен в еднаква честота. Но най-странното е, че този сигнал е бил непознат за радиооператорите. Ако това е било наистина Титаник, то тогава подобен сигнал би прозвучал и през 1906, 1900 година и 1894 година. Според най-налудничавата версия, Едуард Смит, капитанът на истинския Титаник, малко преди да потъне кораба е получил SOS сигнал. Теоретиците даже твърдят, че това може да обясни неговото сцепление и неочакваният опит да промени курса, а също и факта, че истинският сигнал за помощ е предаден с около 2 часа закъснение. Между другото, по отношение на времето на получаване на сигналът от Титаник има и друга интересна версия. Някои теоретици и независими учени твърдят, че корабът Карпатия пръв е пристигнал на място на катастрофата и е получил сигнал от Титаник в 23 часа и 17 минути, а Титаник всъщност, както знаете, потъва в 2 часа и 20 минути през нощта. Корабът Карпатия пристига на мястото на катастрофата около 6 часа, но според официалните версии Титаник се е сблъскал с айсберга в 23 часа и 40 минути.
Между другото, по отношение на времето на получаване на сигналът от Титаник има интересна версия на някои теоретици и независими учени, които са твърдили, че корабът Карпатия, който пръв е пристигнал на място на катастрофата, е получил сигнал от Титаник в 23 часа и 17 минути. Титаник е потънал точно в 2 часа и 20 минути през нощта и следователно е нямало как да предаде сигнал 23 минути по-рано. Следователно теорията, че Титаник е можело по някакъв начин да пробие във време, вече не изглежда толкова пресилено, но всеки решава дали да вярва или не. Между другото, споделете вашето мнение долу в коментарите. А сега искам да споделя с вас някои много интересни факти, свързани с легендарния Титаник. Катастрофата на Титаник е било предсказано. Още преди първото пътуване Титаник е бил наречен непотопяемият кораб. В много отношения това е било истински факт. Корабът е можел да остане на повърхността дори с няколко запълнени отделения и даже ако едно или две отделения са били наводнени, той отново е можел да следва своя маршрут, без никакви затруднения. Както се оказало обаче, дори такъв надежден кораб не е успял да се справи с айсберга и потъва в Атлантика. Но какво ако това крушение е можело да бъде предотвратено? Тъй като то е предсказано много преди да се случи известното на всички събития. През 1898 година в Великобритания излиза книга на автора Морган Робъртсън под заглавието "Суета или крушение на Титан". До 1912 година книгата не е била особено популярна и не е била приемана на сериозно, но всичко се е променило след катастрофата на Титаник. Фактът, че в книгата Робъртсън описва в детайли смъртта на огромния пътнически пароход, плаши. Съвпаденията в книгата са наистина уникални. Корабът Титаник в книгата се назовава Титан. Второ, и двата кораба са следвали маршрут от Великобритания към Америка. Трето, основните технически характеристики на Титан и истинския Титаник съвпадат. Четвърто, часът и датите са едни и същи, както в книгата, така и в реалния живот. Пето, причината за катастрофата също съвпада. Трудни ледени условия в резултат сблъсък с айсберг и последващи тежки щети на десния борт. Големият брой жертви и липса на спасителни лодки поради увереността на собственика в непотопяемостта на кораба. Или Робъртсън не можел да вижда бъдещето, или това е най-голямото съвпадение в историята. Оцелелият пекар. Ако сте гледали филма Титаник от Джеймс Камерън, тогава вероятно си спомняте, че в кулминационната сцена, когато корабът стои вертикално във водата, също в този момент се показват актьорите Жак и Роза. Това са известните Леонардо Ди Каприо и Кейт Уинслет, както и пекар, облечен в бели дрехи и спасителна жилетка. Ако си спомняте, по време на сцената на катастрофата, този пекар редовно пиеше коняк. В резултат на това, въпреки че се озова в ледената вода, той е оцелял. Всъщност тази история е напълно реална, с изключение на главните актьори Жак и Роза. На кораба Титаник наистина е имало пекар на име Чарлз Джоуи, който, осъзнавайки, че корабът скоро ще потъне в ледените води, непрекъснато се е освежавал с коняк, за да се стопли и подсили. И разбира се, за да издържи възможно най-дълго, докато пристигне помощ. За изненада на всички, той се е оказал много силен пловец и докато корабът Титаник вече е бил на дъното, Чарлз е успял да издържи и да остане на повърхността в ледените води цели 2 часа и половина. Както споделя Чарлз, той е плувал в морето цяла нощ и едва след изгрев слънце е бил завлечен в спасителната лодка. Именно корабът Карпатия го спасява в реалния живот. Нямало и други усложнения, освен подути крака, поради ледената вода. Следователно, с помощта на алкохола, волята и умението да плува са помогнали на Чарлз да оцелее в тази трагедия. Забележителното в цялата история е, че след тази случка той не се е страхувал да плува с кораби. В началото на Първата световна война той се е върнал на флота на търговски флот в качеството си на пекар. Музикантите. Отново, ако сте гледали филма, тогава определено трябва да си спомните героичните музиканти, които са свирили на борда на Титаник точно в момента, когато корабът е потъвал към дъното. Този детайл не е измислица на Камерън, а е реален факт. 8 музиканта наистина са свирили на палубата на Титаник по време на потъването. Тяхната цел, както се досещате, е била да успокоят паникьосаните пътници. Това са били едни от най-смелите пътници в историята. За съжаление, всичките 8 музиканта са починали, но техният подвиг ще остане завинаги в историята. Билетите за Титаник.
Титаник е бил разделен на каюти от 3 класи. По-богатите хора са живеели в каютите от първа класа. Обикновените хора от средната класа са пътували във втората класа, а хората от ниската класа са живеели в трета класа. Разбира се, цените на билетите за каютите от различните класове са варирали значително. Така през 1912 година цената на билета за първокласна кабина на борда на Титаник е варирала от 3100 щатски долара. Днес тази сума се равнява на около 125 000 щатски долара. Най-скъпият билет в Титаник се оценявал на 4500 долара. По тогавашните стандарти едно място в третата класа е струвало 32 долара или 1300 долара днешни пари. Известно е, че най-много оцелили са били именно от първата класа. Това е било от онези случаи, когато социалният статус и невъзможността да си купят скъп билет, за съжаление е струвало живота на хората. Можело да има повече оцелели. Както знаете, основната причина за смъртта на толкова много хора по време на разбиването на Титаник е било недостатъчният брой лодки. В допълнение към самите лодки е имало само 20 броя от тях. Според думите на офицера, транспортирането на хората е ставало много бавно. Корабът е потъвал с по-голяма скорост, отколкото хората са напускали кораба. Обаче, както ви споделих преди това, поради увереността на екипажа в непотопяемостта на кораба са нямали нужда от допълнителни лодки и именно заради това е било решено да има само 20 лодки на палубата. Били са спасени общо 712 души от общо 2208. Ако е имало повече лодки, числото на спасилите се би се доближавало до 2000. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Някой от вас знаеше ли за този сигнал, изпращан от Титаник, а за тези факти за Титаник? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Интересно ми е да видя вашите коментари и да ви отговоря. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е мой плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят постоянно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!